И здравейте хора, здравейте и добре дошли в новия видеоклип на Call of Duty Modern Warfare, а именно епизод 7. Миналия епизод получих коментар, че ми е бръмчал компютъра, не е първи определено, но той просто така си прави, неприятно е, но ще се наложи да се понесе докато не си получи новите слушалки, в които ще имат микрофон, което е важната част. Така. Обаче сега за момента така ще се чува. Освен това вчера стримвах в Twitch. Направих приблизително час стрим, докато интернета ми не спря. Какво стана, бе? Това трябваше ли да се случи? Май не. Аз сега не мога да се изправя. Изправи се, бе. Изправи се. Не виждам кой къде, какво се случва. Айде, толкова приспах. Това е една от най-гадните мисии. Супер е трудна и тя е, така да се каже, почти края на играта. Не е края на играта, но е почти. А този как ме изпращя с ракетата, направо ме боли сърцето. О, тия влизат. Тия нашите хора просто им влизат. Айде, лека нощ. Аз ще се движа около Ghost, защото мисля, че той е единственият тук, който знае какво прави. Така. Ето затова е толкова гадна тази мисия. Имайте предвид, че това е още началото. Аз съм я фейлвал около 200 пъти. О, но! Не. Дори не знам къде съм, какво се случва. Ти си мисълотборник, не си мисълотборник. Ти си лош. Аз в грешната посока съм се движил. Аз си загубих екипа, бе. Но той от моите хора. Не. Просто направо не знам какво да правя. Мале, тия ми влизат от всички страни по 20 пъти, стига, бе. Не стига, бе, човек. Просто вече си седа тук и няма да мърдам от голос, за да... Айде, запрати го на друга планета, бе. Браво, Ghost. Година някъде, аз няма хода без тебе. Назад. Къде е Ghost? Ето го. Единственият, който знае как да използва оръжие. Айде, как му прерязах гърлото. Къде обаче? Падай долу. Къде е Ghost? Той от моите, добре, той от моите хора, добре. И хора, здравейте отново, така. Вече тръгваме да нахуваме. До тук добре. Сега следва тежката част, в която правим съответното нахуване, което ни е част от мисията. Наистина много се извинявам, че ми... тази поредица нещо не е много добре, защото игра на руски, бръмчащ компютър, мисъл, че са бронирани. Да, това са пазачите на съответния терорист, който ви казах, Макаров. Така. Както ви бях казал, целта ми е 200 гледания. Да направим 200 гледания на цялата поредица. Но за момента сме около 120, а ни остават още сигурно около 3 епизода. Ако се движим с това темпо, 3 епизода. Аз мисля този епизод да мина само това място, понеже... Стой там, бе! Лягай! Защото това място наистина отнема много време и е много сложно. Хайде да сложим тук бомбата. И тук ще има slow motion, естествено. Мале! Стой там, бе! Лягай! Готово. Сега какво трябва да направим? Горе нещо трябва. Не. Стой долу. What? Майкото с помпата как ми влезе в гръб. Мале, гадината. Гадината му подла. Добре, айде го следваме и то, защото не ми се занимава с тия горе. Айде, добър човек. Ой, как го разпра.
Мали... Добре, така. Сега. Накъдето ходи той, с него хода и аз. Ма той е много добър, бе. Гост е много силен, бе. А, той от моите. Озон. Ей... Озон, ще дойдеш ли да ме спонсорираш? Искаш ли да ме спонсорираш? Това не е платена реклама, но искаш ли да ме спонсорираш? Не искаш. Жив и здрав да си. Еми, не очаквайте промокод. Озон не посмя да ме спонсорира. Това е негова грешка. Така. Долу. Ти дето ме изпомпи. Ще те изкърта. Стой долу. Абе, стой долу ти казвам, бе. Така. Правихме се. Сега тук трябва да гръмнем и тъз врата, която най-вероятно също има хора. Има ли? Стой долу, бе. Тишко. Мале. Тук как се справих с стрима. Леле. Абе, аз съм много тегъв, бе. Ето. Така сега. Обаче, аз задавам един много важен въпрос. Добре. Първо, защо? Какво стана, бе? Какво беше този взрив току-що? Уеле. Сега май трябва да пробия всичките врати. Айде да се задвижиш малко, бе, момче. Аз ще си взема тук това SMG, защото е много тегаво. Те се да ти чакат тук. Оле, мама! То как не го очаквах. Леле. Леле, аз то верно не го очаквах. Ай, да тръгне... О, че съм тъп! Леле, че съм тъп. Аз наистина съм много тъп. Аз съм определението за тъп. Как мога да направя това нещо? Днес предполагам, че ако ми остане време, ще има пак стрим долу. Аз не се сетих, че имам копче за презареждане, но това е друго въпрос. Гръмни. Така. Ти долу. Лягай, ти долу. И... това беше. Тук има патронки. Супер. Да, и за това да вземе. Хо. Добре сме. Това ще го взема на място на пистолетчето. Да. Това е една така много тегава. Като калашник. Свършили са патроните. Нищо. Я да видим. Тук. Има лузи то. Ама къде има лузито? Къде беше лузито? Ето го лузито. Yes! Така, сега да пробием тази врата. Ще им влезна с лузито, не ми пука. Надявам се да не ми пречи много този звук от... долу. Ти не умираш ли, бе? Добре. Обаче как изгърмях всички врати, просто... много див. Така. Сега тук трябва да направя нещо. Какво точно? Ето го, този дет не искаше да ме спонсорира. Anyway. Така, къде трябва сега? Трябва да гледам гост как говори по слушалките. Може би ако почна много да фейлвам, наистина ще отрежа от клипа, защото колко време вече стана клипа? 10 минути. Не е толкова зле, може и да мина второ място. Този лак направо ме удари в сърцето. Вчера, който е гледал стрима, знае колко идиотско се държах на стрима. Просто от много време не бях стримал, бях супер странен и бях много неадекватен. Защото... как да ви обясня, не съм стримал от 6 месеца и сега стримвах за първи път и станаха няколко проблема.
Марти Фай не успя да се свърже много пъти с него. Ой, 4 минути трябва да ги удържа. Овай! Дано тия 50 минути, 59 минути да не са истински 59 минути, защото иначе ще е много лошо. Я ми кажи истинските цифри, моля те. Моята идея е просто се да и да кемпа. Абе да следвам гост като цяло, каквото прави той и аз да го правя, защото тук ще влезнат всичките, ама те са много гивития и са... Абе, просто няма да режа от клипа и тук в началото, защото наистина са много тегави. Тук трябваше да слагам мини. Тук слагаха мини. Готово. И къде още да сложа мини? Ето, тук ще сложа мини. И така, който мине ще бъде взривен. Много жестоко. Така. Чакаме. Теглят се. Ой. Абе, див. Стой там. Леле. Това имайте предвид, че това са няколко вълни. Те атакуват, докато не се изтеглят всичките мегабайти. Те просто влизат от всякъде, вижте ги. Ние тук сме 4 човека, на етия всичките. Те влизат от всякъде. Ето, гледайте и гранатите. Гранатите им бяха най-тегавото. Не! Просто бия. Леле, ама тия влизаха от всякъде. Тия влизаха навсякъде. Бяха отвратителни. Мале. Ето този епизод мисля, че ще е така най-интересния, най-голямата стрелелка от всички епизоди. Така, тук май... Ана! Не си го помисли. Не си помисли нищо. Тук как е бил взривен. Тук какво се случи, не знам. Влезнах ли някъде? Никой не знае. Къде съм, какво правя? Още по-малко се знае. Не, какво? Ай, че са някакви гачи тегавите. Леле. Ей, те верно трябваше да ги спра да не унищожават това нещо, гаднини. Те не трябваше да ни унищожават супер тайния мазен рутер. Ето това беше трудната част, защото... Не, далеч от рутера. Няма да взривяваш рутера. Абе, далеч от рутера ти казвам, бе. Момче, махни се от рутера. Спри да ми целиш рутера. Ай, че сте луди, вашата кожа. Леле. Той рутер просто беше съсипан. Изтеглил съм доста стабилно файловете. Обаче, кой му трябва толкова много файл? Не! Това е бомба. Не, това е бутилка. Да. Бутилка с вино. Ами, добре. Съхрани ми се играта. Супер. 1200 и кусор файла. Не далече, момче. Не си го помисли. Не дей. Просто не дей. Няма да ви позволя да ми влезете в рутера. Разбирате ли? Стойте ми просто далеч от рутера. Айде, далеч от рутера. Далеч от рутера, бе. Не, бе, махни се. Аз ви казвам, ето, вижте какво се случва. Вижте какво се случва на тази мисия. Тя е някаква супер лудата мисия. И съм сигурен, че това ще отнее много време. Те влизат от всякъде. Ето, погледнете ги, тия не се отказват. Вижте ги. Не. Тези наистина не се отказват. Не. Ма не ли, че наистина не се отказват? Далеч от рутера. Не. Аз му викам рутера, защото наистина малко прилича на рутер. Сега знам, че е нещо, с което се крадат файлове. Не се крадат, те се взимат. И аз път, че съм тъп. Нали? Нали, флашката е уред, с който се крадат файлове, нали? Много съм умен. Обаче, въпросът е, че малко прилича на рутер. Погледнете. Прилича си на рутер. Така. Обаче, сега аз заставам тук за Тейто Кол и си кемпа. Абе, тази мисия ще я мина много бързо, бе. Преди, знаете ли, че я бях фейлвал около 40 пъти.
Сега се сещам защо я фейлвах. След малко ще разберете защо я фейлвах. Не, далеч от тази граната. Благодаря. Защото ние с тия файлове не само трябва да ги вземем, ние трябва да ги занесем. Там е тежката работа. И това, че влизат от всякъде. Ама тия наистина влизат безмилостно от всякъде. А когато тръгваме да носим файловете, ние сме само 2 човека там вече. То не, че и сега сме повече, ама... What? What, ако целих, то просто някакъв гърч получи. Сега трябва да си презареда всичко, защото ще стане много лоша работата. Трябва просто да се приготвя. Около 2000-ния файл вече става много тежка работата. Ей, сега ще стане. Сега ще влезат тук 40 човека и... Важното е, че аз съм много добър. Браво на мен. Вземи го. Я! Взей го. Сега трябва да бягаме. Гост, ставай. Махаме се оттам. Бързо идвай. Аре, бе, момче, тръгвай. Та игра е просто уникална. Мале, ама и гост е просто безмилостен. Ей, тук ставаше много сложно, защото бяха насякъде тия. Ама те просто под насякъде, разбирайте, насякъде. И аз мисля, че не бях ходил от правилната страна или нещо такова. По едно време забравях да тичам. Беше много сложна работа тук. И само май ще го мина от втория път, третия път. От трети път пак си е много за тази мисия. Пак е много малко за тази мисия. Защото по принцип това ти трябва около 40 пъти да го минеш. Поне на мен първи път толкова ми трябваше. Сега. Гост. Бягай, момче. Айде. Ей, тук го бяхме закъсали, защото имаха ракети. И бяха насякъде. Естествено, хайграунда не помага на никъде, освен в Fortnite. Така че, тук нямаме никаква полза от това. Да. Дай му. Просто да не ти пука Гост. Просто бягай. Къде отиде, бе? Аре, бе, тъпунголес. Бягай. Човек. Защо на мен? Така. Сега ще го мина. Казвам ви. Тук вече го минавам. Защото имаше една част, в която наистина трябваше да ви гръмнат с ракета. В смисъл, това си беше част от играта. И си викам, май съм го минал. Ама не, Болимир нищо не е минал. Така. Искам само да знаете, че скоро ще превъртим играта, така че... Да. Може би просто да се опитаме по-бързо да съберем 200 гледания и ще заснема поредицата на Call of Duty Modern Warfare 3. Айде, да ходиме! Умен, какво правиш, бе? Чек, то се стъкна на едно място Гоустът. Аз тук стрелям като... Не! Как го гръмнах без да искам... Не, далеч с тия ракети. Просто не искам да виждам с тия ракети, разбираш ли ме? Разбери ме, тия ракети направо не искам да ги виждам. Аре бе, Гоуст! Побързай, че ще ни... Гоуст, бързо, че ще ни спукат. Гоуст, побързай, моля. Кой я изстрелва тая ракета? Искам да се запозная с него. Искам да се запозная с този човек, който изстрелва ракета от другия край на планетата и ме оцелва всеки път. Защото явно от другия край на планетата. Аз не го виждам. Някъде от Сибир ми я изстрелва тая ракета. И аз се очаква да се предпазя. Откъде падна това нещо? Какво се случва? Аз ще поудея, казвам ви. Аз тук поудявам. Добре, това вече беше част от играта. Да. Това вече беше част от играта. Това беше изключително бързо на тази мисия, ако трябва да съм честен. Така. И тук сигурно е частта, която всички вие чакахте.
частта от играта, която всички вие чакахте. Именно един от топ най-тъжните моменти в Call of Duty игрите. И в игрите като цяло. Ето го. Сега ще видите един от топ най-тъжните моменти в игрите. Айде. Ходи. И това се удивлявам всеки път, като се случи. Защото аз знам, че се случи, обаче просто всеки път е така. И ни открадва този рутер, който ние толкова се старахме да вземем. И гледайте сега. Това беше защото, сега ще ви кажа, Шепард всъщност Макаров, сега ще ви кажа едно нещо, което е, нали, така вече след като видяхте какво се случи, вече мога да ви кажа. Това е, всъщност Макаров е бил терорист нает от Шепард. А Шепард какво печели от Трета световна война, никой не знае, но е ясно, че така се е случило. Заради Шепард е всичко. И сега ще минем второто място, защото вече минахме първото и повярвайте, това беше... Мисля, че това ще е епизод с най-много гледани от всички, защото тази част абсолютно всички я знаят. И надявам се в момента видеото наистина да не е повредено, защото просто ще ми е много сад, понеже за първи път го минавам толкова бързо. Я само да си видя. Само трябва да си видя това OBS-а дали записва. OBS записва 22 минути. Така. И тук вече също беше тегава мисика. Защото аз си бях сам за себе си, доколкото помня. В тази мисия. Не, в смисъл това не го разбирам. Добре, само че сега трябва... Айде да се изправиш, де... Как сега да излезна? Оп, излезнах. Браво, мен. Сега трябва да стигна до там. А това е много сложна работа. Ама те си се бият, аз тук просто си хода с снайпер, че аз съм някакъв нищо и никакъв, който дори не трябва май да съм тук. Айде да презаредим. Айде, браво. Тук ще го минавам доста стелт, защото ти ако ме намерят направо съм мъртъв. Имам това SMG-то. Не, далеч. Как? Не се цели в мен. Моля ти, ще помоля само. Така, най-учтиво. Абе, какво? Откъде? Откъде ме имботна така, бе? Ама! Как ме имботва? Добре. Имах един доста готин снайп вчера на стрима, така че който е гледал, знае. Всъщност аз имах двама, мисля, гледанията бяха между двама и един зрител. Така че не ми беше от най-гледаните, но все пак за първи стрим от 6 месеца не беше чак толкова зле. Можеше изобщо да нямам вилари. Като аз дори нямаше секунда, в която да нямам вилари, което беше доста добре. Общо взето е имало поне един човек, който е изгледал абсолютно целия стрим от край до край. За което аз благодаря. Така, обаче аз тук си се мушвам най-тарикатската, далеч. Айде да се изправиш, благодаря. Не, аз не мога да се изправям. Браво на мене. Абе, не по мен. Само не дей по мен. Не. Бъди добър. Не, кой ми фърли граната? Спрете с тия гранати, бе, бойс. Ама аз съм сега срещу всички. Значи аз си нямам мои хора. Аз тук се бия с всички. Това е много лошо.
Значи те се бият взаимно, ама аз трябва да се бия срещу всички. Welcome to the Gulag. Нещо такова е сега. Аз съм някакъв, дето е маскиран като тревичка. Не знам с това какво помага, особено като съм тук. Да, има тук там някакво малко вода, ама това няма ми помогне, защото те пак ме виждат. И добре, че ме виждат, защото иначе щяха да са някакви супер кьоравите, ако не ме виждаха. Някакъв човек облечен като трева. Човека трева. Ей, вчера от стрима човека пясък. Просто човека пясък и Монграл класик на... Не, лош. Слиза от тази картечница. Човека пясък и това. Другото Монграл класик на камъните. Далеч. Не. О, но, тия са насякъде. Тия са насякъде. Стойте далеч от мен. Гадни същества. Welcome to the Gulag. Аз май не трябваше да минавам тук. Имам някакви такива опасения. Долу. Обаче признайте ми, най-добрия съм. Мисъл, оправих се тук с... О, не! Чакайте, че за момент ми причерня. Леле, като го видях този хеликоптер и като ги видях тия всичките деца. Не. Ама не, те са 3 отбора. Такива деца облечени като червени, такива деца облечени като сини и някакви други полицайчета. Welcome to the Gulag. Така, обаче. Той е долу. Аз имам снайпер, не го използвам по някаква причина. Не! Ти ще си получиш. Айде, хедшот. Не. Покажи се. През ламарината. Леле. През ламарината тук. Ама защо всички срещу мен, бе? Не. Гранатата как има толкова голям рейндж? Това е тази граната, бе. Това е тази граната, с която ме замери, бе. Леле. Аз просто съм... Признайте ме за най-точния на света, не знам просто. Аз сега просто си бягам най-спокойничко и следващия епизод най-вероятно ще е финала на играта. 8... Не. Да, аз бях малко излагах, че ще... Не. Боримира, бягай. Малко излагах, че ми остават още 3 епизода, ама anyway. 85... Не! Кой така стреля, бе? Ай, те са с танка. Не. Тя са с картечниковия танк. Маля, колко добър израз имам. Картечниковия танк. Браво, Боримир. Ти си просто уникален. Не. Какъв ти е проблема с мен? Кажи се. Айде да слезеш оттам. Аз май го спалих от картечницата. Не. Не работи така нещата. Не, откъде? Ти. Лош. Сега трябва да си презаредя. пушкалото и мисля, че вече мога спокойно да ходя. Долу, слизай. Но това не е честно. Тази мисия беше много неприятна, обаче пак беше по-лесна от предната по принцип. И спомням, че... Не! If you survive. Така. Ай. Хедшот. Гъсшот. И къде? Леле. Защо така, бе? Добре. Ами това беше изключително точно. А на мен, между другото, тези ми и помагат, като се самоубиват. Аз сега тук леко и технично си бягам. Добре. Не. Остави ме да се скрим. Оставете ме на мира, бе, вие лоши. Дай. Долу, слизай долу. Айде, тук вече се качвам.
И това бива минато. Айде, спасиха ме. О, тук беше яката част. Ей, тук вече беше яката част. Където, смисъл... Абе, наистина беше много забавно. И то с картешицата просто замина. И тук имаше много такива. И единия го свалих. Добре. Това е много добре. Човека трева влиза на Готмод. Така. Блъскай. Човека трева. Абе, тия не умират. Кой ме взриви така? Тия кой ме е дал шофьорска книжка? Не искам и да знам. Абе, махни се бе. Не знам ние с каква джипка сме, обаче просто е много. И тук като един нормален холивудски филм ще се случи. Абе... Добре, защо има хора от всякакви... Не, сега аз трябва да контролирам. Сега аз трябваше да контролирам волана, което беше много тегаво. Yes! Качихме се в самолет с кола с умрял шофьор. Следващия епизод, хора, ще е последния епизод, така че ако ви е харесал този видеоклип, може да оставите един лайк, да се абонирате за канала и да ударите камбанката, за да получавате известията от всяко мое видео. Бай-бай, хора, и до нови срещи!